Краси Радков, Мариан Бачев и Виктор Кале! Аз защо ми го дадете този меч? Добре, разбрахте си. Стил Конфуци! Стил Конфуци си е мой стил, ако искаш да знаеш. Първо мислиш, после биеш. Добре, кажи сега, за какво и защо се облякал като нинджа? Аз се казвам... Знаеме! Станислав Христов Христосков. Станислав Христов Христосков. Нали го казах тук що? Увлечен съм така, защото много обичам нинджите. Да, защо? Защо обичаш? Защо обичаш нинджите? Защото само една черна нинджа може да убие друга черна нинджа. Пача! Пача! Та, кажи сега. Къде е батко? Къде е батко? Не знам къде е батко. Аз съм нинджа от малък. От колко малък? 3 годинки. А, така. И защо? Но аз шак излезнах от мама. Така ли? Да. Ти си я разчекнал направо. Съсипах я. Съправо си я съсипал. Тя след като е родила, вече не е съсипал. После като кихна роди, батко. Кажи сега. Всички ме питаха, Станиславчо, като си нинджа, що си толкова бавен? Ти кой ми викаш? Викам, що са костенурка нинджа. Добре, сега нинджите не правят така, нали разбираш? Ама нинджите не правят така. Батко също е нинджа. Каква нинджа? Черна нинджа. Каква нинджа може да е батко? Само две черни нинджи могат да победят 8 черни женска нинджа, минджа. Да. Добре. Той батко затова изчезва така бързо. Фил, фил, защото е черна нинджа. А, така. А, и аз ще вегозим. Разкажи сега. Батко, освен че нинджа е самурай. Да. По цел ден си бара самурайския меч. Да. Отдолу прави така маджонг. Аз съм го виждал с меча, батко си прави харакири. Как? Ма така с външен захват ти. Да. Не е ли така? Не така, с палеца на вътре. Да се ръчка? Да. А, добре. Бабка е нинджа мазохист. А, така. Да. А детко е бабка? Бабка е черна нинджа. Да, и детко и той. Защото е в траур. А, сега, детко и бабка също са нинджи. Ма детко е по-добър нинджа. А, да! Защото детко лупка бабка. Ма и бабка не му се дава. Един ден детко взе стойка на кокошиния тигър.
и вика на бабка, сега ще избия зъбите. Бабка само каза, уаца! Изчакай малко, само да отида да си ги взема от спалнята. Куча! Кака, кака е лека нинджа. Не върти нунджако, а върти свирчако на коловръстото. Кво върти, кака ти? Свирчако. Свирчако? Да. Къде? На коловръстото. А, не. Да. Оле, къде е кака? Откъде знам къде е кака ти? Аз къде знам? Е, кака е нинджа. Да. Веднъж и аз опитах да въртя нунджако, ми се оплете в ушите. Да. Добре, давай нататък. Ще дам. Да. Всички в нашето семейство си имаме японски имена. Кажи сега. Батко ми се казва Салюби сам. Учо! Дядо ми как се казва? Дядо ти. Виши Баяко! Той е син на трето поколение нинджа. Да, е дядо? На кого е син? На Иван от Веса. А баба ти как е известна? Сухата нинджа! Щото 40 дни се би в пустинята и накрая умря. От воден привлит. Аз от ученик много се биех. Кото! Добре. Кажи, разкажи. Още първия учебен ден влязох в клас и казах. Тук някой копалята ще яде бой. И какво стана? И така до четвърти клас всеки ден им казах. Тук някой ще яде бой. И какво стана? Ами какво стана? В пети клас учениците ми ме заобиградиха и ме спуха от бой. Да, и ти какво викаш? Казах ли ми, че тук някой ще яде бой? Батко много ме често ме води на филми с нинджи. Да помниш ли някой филм? Да. Кой? Бръсна ти ли? Четири. Много го. И брадясалата нинджи е много по-хубава. Разкажи сега, разкажи. Спомням си, Слави, да? Първия филм, на който ме заведе. Батко ти, да. Но. Да, какво направи той? Ми, той държеше за... ме държеше така за ръката, да? А аз треперих. Да, и какво му викаш? Така. Да. Бате, страх ме! Да. Ги каква нинджа, батко, виж каква нинджа, колко е страшна! Виж какъв зломен поглед и какви огромни ръце и какви огромни зъби! А той какво ти вика? Батко ми каза, спокойно, Станислава, още сме на касата! Да ви кажа, вчера ми се наложи да се бия с друга черна нинджа! Ача! Кво смееш? Какво смеете ме? Знаете ли колко е страшно? Айде, давай сега рецерт, прави скората. Ох. За малко не се напишкам от страх. Ма не съм нинджа. Не се напишках от страх. Напишках се от лимонадата. И той нинджа ми излезе на среща и вика. Стой! Лупкал си жена ми! Ще си платиш за това? Аз знаете ли какво му казах? Wow. А, не! Аз два пъти за едно и също нещо не плащам!